Здравейте, древни българи! Днес е време за исторически влог номер 2. Отиваме на Родопската шипка. Намирам се в Пловдив, понеделник, 2 ноември, 7 часа сутринта. Пренощувах при моят приятел Петю Станков, който също е от екипа на Древна България. Вчера дойдох в Пловдив, видяхме се, разходихме се. Пренощувах тук и сега отивам към моят брат историк Илия Добрев, който живее на другия край на Пловдив. Отивам с мощния голф до тях, паркираме там и чакаме нашият брат историк Стефан Стефанов и още едно момче Иван да дойдат от Черпан, да ни вземат и потегляме към Смолян. И така, приятели, вече сме в град Чепеларе, цялата група. Отиваме на разходка малко към центъра и продължаваме към полковник Серафимово, ще се качим на върха и там продължаваме вече снимките. Най-вероятно ще пуснем и видео на живо в Древна България за всички вас, които ни следват и искат да видят това прекрасно място, много важно за нас българите. Този път сме повече хора, преди път бяхме само с Велина Начева, този път сме ударната група историци, така че очаквайте много нови знания. Ще ни карат да носим маски и наборници, поне скупувайте български маски с български мотиви. Виждате, Илия е с маска на свобода или смърт, аз съм с маска на българския герб с кольора. Така че поне като ще носим наборници да сме българи, докато го правим, трябва да има показ за тези неща, така че купувайте такива маски. И току-що моите колеги, приятели от екипа на Древна България ми дадоха закъснявата идея, че трябва да направим маски на Древна България и ще абсолютно да правим маски на Древна България. Приятели, това е мощната машина, която ни кара нагоре към полковник Серафимово. Вече сме в град Смолян. Спряхме малко на почивка до стадиона на града. Ако има хора от Смолян, които ни гледат, 100% има, защото са ми писали хора от Смолян. Имате много красив стадион. Поздравления! Много ни хареса тук. Сега ще пусна дрона над Балкана, над града и продължаваме към полковник Серафимов.
Здравейте, братя българи! Намираме се в планината Родопи и по-конкретно на връх Средногорец. Защо в планината Родопи има такъв връх? Защото през 1912 година, октомври месец, в разгара на Балканската война, тук 21-ви Средногорски полк постига една от най-големите и значими победи в историята на българската армия. По време на Балканската война, когато нашата армия постига изключителни победи в Източна Тракия, при Лозенград, Люлебургас, нашата втора армия пък блокира Одрин, вековната Османска империя е победена. Тя е в шок. Тогава османците решават да направят контратака тук, през Родопите. Идеята им е била да превземат градовете Родозем, Смолен, които са освободени буквално няколко дни по-рано от 21-ви Средногорски полк и неговият началник, полковник Владимир Серафимов. В този момент османците настъпват тук, за да могат да минат през тези села, през града Смолен, да настъпат към Асеновград и в крайна сметка да превземат Пловдив, да влезнат в гръб на българската армия и по този начин да победят във войната. Настъпват тук, защото нашите редици са малобройни. Средногорският полк наборява около 4500 души. Естествено, той се ползва и с подкрепата на местното население. Срещу него се изправя над 30 000 редовна армия, водена от Янвер Паша. Тук се разразяват 3-дневни, изключително сериозни и тежки боеве, в които лично полковник Владимир Серафимов води полкът в атака. В най-ужасочените моменти османците разбират, че полковникът вдъхновява своите войници. Затова те започват да стрелят по него. Два пъти го повалят, но оцелват неговият кон. Легендата разказва, че когато той отново взимал нов кон и се качвал на коня си, османците започнали да викат шейтан, шейтан, т.е. демон, дявол, и се обръщали в бяг. Тогава пък с допълнителна сила, енергия и храброст, в една типична българска атака на нож, войниците на 21-ви Средногорски полк довършили османската армия, която дала над 5000 убити и значителен брой ранени. Ако някой ден имате път в Родопите, а и по принцип винаги може да дойдете в този красив край на екскурзия, елате тук, на цел полковник Серафимово, на връх Средногорец. Вижте паметника, уникален е, да почетете нашите прадядовци, които са победили една империя. Благодаря ви за вниманието.